такъв кейс от бившия си ще продължиш ли да го носиш? Не. Защо? Защото е от бившия ми... Независимо каква му е цената, така ли? Да. Ще го изхвърля и ще го изгоря. На копите. Не. Да. Защо? Защото е скъп. Аз бих. Не. Добре, ти? Да, аз понякога ще си нося Гердана, дето ми подари. Не, бившите са грешка. Към камерата го кажи. Бившите са грешка. Така. Зависи. От какво зависи? Колко съм скарана с бившия и другото няма да се казва. Никакъв шанс. Защо така? Защото бившата е най-пократителното нещо. Затова е бивша. Сърт. Не би го носил. Ползваш ли кейс? Еми да. Добре, мислиш ли, че има някаква полза от него? Да, защото носи хвърлям телефона и го целя хората с него. Къде си хвърляш телефона, бе, момиче? Еми като се нерви и така на земята. И какво? Е много агресивна по принцип. Че какво ти видя на телефона? Еми не знам, просто той ми е така в ръката и... Зависи, ако са отчаяни. От шейни, но виж пък, ако са от кейсо, за които работим ние, тогава казвам ти, мой е от кейсо и върши Имала перфектно. съм оттам. Кейси са много хубави. Браво, супер, ти? Аз имам. Оттам ли? Да. Целуки на камерата към кейсо. Така.